Просто ще потанцуваме така съвсем импровизирано в много тесен кръг Херцогиньо. Разбира се! С това известен вашия дом, мила Маргарет. Един от малкото домове в Лондон, където мога да бъда напълно спокойна. Не знам какво става с това наше общество. Мразни и съмнителни особи от женски пол се появяват където си пожелаят. Идват и на моите приеми. Мъжете направо побесняват, ако не ги поканиш. Някой трябва да сложи край на това. Странна игра е бракът, така, но винаги губят решаващата ръка. Довиждане, леди Уиндърмир, довиждане, аз започвате да ме превъзпитавате. Какво очарователно покварено същество сте, лорд Дарлингтън. Толкова ви харесвам. Радвам се обаче, че си отивате.